Занимавам се с музика, откакто се родих. Виждам живота като музика, но официалният път започна, когато разбрах за силата на гласа и започнах да я използвам. Всичко тръгна от създаването на прости звуци и се стигна до тук, да създаваме песни. Музиката за нас е средство за хакване на матрицата. Използваме музиката си, за да създаваме дисторшън в реалността и да създаваме нещо непредвидимо. Най-силният ми спомен с музиката е когато получих първия си катарзис. Тогава разбрах за силата на музиката и че тя може да обърне един човешки живот, да промени един път и всичко да бъде различно. Пишем песните си, когато застанем в определено състояние и получим точната информация. Предаваме тази информация на системата, тя я обработва и създава нашите песни. Тази история разказва за идеята за симулацията. Но не просто това, а ролята на любовта. В песента ни се пее за идеята какво ще стане, ако излезем от матрицата и ще се срещнем ли от другата страна. Музикалният акселератор ни помогна да развием уменията си, на мен и на всички от групата ни. Но най-вече ни помогна да предвижим своята мисия напред. Нашата мечта и цел на групата ни е да постигнем въздействие върху максимален брой хора. Нашето послание е да достигне до тях и да доведе до трансформация. Нашето послание е всеки да се замисли преди да действа и да помисли това ли е нещото, което наистина иска, или това е просто пътя, който е поставен пред него. Искаме всеки да се замисли за алтернативния път, за пътя, по който не е ходил и да отиде натам.